Здравейте! Днес ще ви запозная с 5 интересни факта за алергията. Първо, колко до момента на брой са известните алергени? Според последните данни на Световната здравна организация, те са над 1000. Второ, каква е най-тежката форма на изява на алергичната реакция? Това е именно анафилаксията, известна още като анафилактичен или алергичен шок. Основното лечение за анафилаксията това е адреналина. Кортикостероидите се използват като допълнителна терапия. Трето, кой е най-ефективният метод за предпазване от алергията? Кратки отговор, това е да избягваме алергените. Четвърто, защо ни се доспива при употребата на антихистамини? Или това са основните медикаменти за потискане на алергията. Хистамина, освен като медиатор на алергията, действа и на ниво главен мозък, където регулира цикъла сън-бодрстване. При употребата на антихистамини се блокират рецептори в главния мозък, които потискат действието на хистамина и оттам на нас ни се доспива. Интересното е, че старите генерации антихистамини преминават кръвномозъчната бариера и те действат по-силно върху централните рецептори, докато новите групи антихистамини, като лоратадин, деслоратадин, не преминават кръвномозъчната бариера и те действат на периферно ниво. Кои са основните клетки и медиатори, които потенцират алергичната реакция? Това са еозинофилите, базофили, мастоцити, също и различни интерлевкини, като интерлевкин 4, 5, 13, които водят до осъществяване на имунната или алергична реакция. Когато имате проблеми с известна алергия или имате съмнение за такава, не забравяйте да се обърнете към вашия медицински специалист.